Здравейте, приятели! Казвам добре дошла на Надя Казакова, първия гост в първия епизод на подкаста По човешки с Нина. Надя е много добре позната и обичана наша народна певица и не се нуждае от представяне. И е много свестен и скромен човек, мой близък, с когото имам удоволствието да разговарям в момента. Благодаря ти от сърце, че прие тази покана да си тук сега, Наде. Много благодаря за поканата. Като каза първия епизод, първия подкаст и не знам дали знаеш, дали съм ти казвала, моето име на арабски означава първа. Да. Ти си призвана да проправяш пътеки, така че ето съвсем на място. Не, просто го свързах с първия. Първи всъщност е много така отговорно. Това, тъй като сме и приятели, освен всичко друго. И наистина се надявам да е успешно за теб, да достигнеш до повече хора, които се нуждаят точно от тези кликвания, които ти би им дала, защото си много специален човек и имаш какво да кажеш и да дадеш на света, колкото и така да звучи. И ти си за мен специален човек и по тези въпроси ние сме говорили и преди, знаеш, но сега ще ги направим достояние на по-широк кръг от хора. Добре, всичките ни разговори да излезнат. Да излязат на свето. Не под сурдинка да се случват. Както казах в представянето, краткото представяне, мнозина знаят за теб, знаят коя си. Но ако попаднеш на остров с хора, които не те познават, как би се представила пред тях? Отвъд сцената, отвъд социалната роля, отвъд името. Коя си ти? Аз винаги съм си... Това едно дете такова си остана в мене. Може би за много хора не е добре, но аз съм си така. Мисля, че съм едно дете и в същото време единственото нещо, с което бих се представила, е най-важната ми роля в този свят и въобще на майка. Това не знам друго. Сцената, може би по-късно ще проличат някакви качества, които могат да помогнат в това да сме весели хората или да сме по-заедно, да събирам някакси, но в никакъв случай това не ми е... Вижте ме, тук аз съм... Не ти е основната роля? Не мисля, че... Това е професия, да, много я обичам, безкрайно много, но не би трябвало тя да представя личността ти. Тоест, когато съблечеш ролите, първо си дете. Това е сърцевината. Мисля, че съм едно голямо дете. Кое дете? Вътрешното ли е това, с което се свързваш? Вътрешно, външно, всякак. Аз съм си... винаги по-детски реагирам на всичко, което идва към мен ново, старо, дори понякога с супер наивност. Такава толкова отвореност, че чак искат хората да те наранят истински, защото си много отворен, много си достояние всичко на всеки, не криеш нищо. И в другия момент другото дете, което е супер страхливо, предпазливо, скрие се зад полата на майка си. Но всички състояния това е дете. Тази наивност и страха, за които говориш, това ли е твоя Ахилес? Ако трябва да ги съберем в едно, Ахилесовата ти пета. Защото следващия въпрос беше коя е твоята слабост, която намираш... си усетила, че има потенциал да бъде сила. Но в момента като слабост да я видим, но не мислех да те питам чак за Ахилеса ти. Чак толкова надълбоко да бръкнем, но... Не мисля, че нещо... Мисля, че ни слушат доста интелигентни хора, които не се страхуват да споделят слабостите си. Казваш кое е това качество, което от минус става... Мисля, че всички качества са такива, с такъв потенциал. Дали ти ще ги превърнеш от слабости в сила, наистина само наше решение и наша воля и въпрос на търсене, на намиране на точните учители да те научат как. Понякога учителите са лоши, строги, но това е положението. Мисля, че всяка една черта може да се превърне в сила. Добре, кажи ме за една такава твоя слабост, която е потенциална сила и след малко ще те питам и за силата в нея, но която ти е създавала проблеми. Наивността. Да. Но пък от друга страна с времето тази наивност от една страна е доста примамлива за хищника. Обаче от друга страна тези хора не нападат
имам чувство, че все по-малко нападат наивността. По-биха нападнали хитростта. Мгм. Особено Защото ако... усещат, че да, този човек просто... Той не мисли, той е наивен и няма нужда да го събаряме. Обаче, ако си хитър, тогава би предизвикал ярост и гняв, нали, от другия. Така че това не мисля, че изобщо е нещо лошо. Да, и ако разпознаваш уязвимостта като сила, тогава как точно да те нападне и откъде да влезеш, защото ако приемем, че слабостта, това са пробойните, вътрешните ни пролуки, през които влизат съответните външни намеси, то силата е пак пробойни, пак пролуки, ама там влиза друго съдържание, съответно на тая наша връзка с центъра. И ние никога не губим травмата. Просто това си ти. И когато си точно ти, не мисля, че някой, ако има какво да научиш и някаква рана ти предстои, нали, нещо такова, което да научиш от този човек, ти и да си наивен, и да си хитър, и да си обигран, ти пак ще я получиш този урок, нали, така да кажа. Но ако си наистина ти такъв наивен, каквато съм аз в много случаи, все по-малко са тези хора, които те нараняват. Да, нараняват те, но смятам, че е за добро. Ако ти се разказва, но ситуация, в която това е било реалност, нанесена рана, ние имаме кукичките отвътре, ясно е това, за да дойде отвън нещо. Да, но нанесена ти отвън през наивността рана, когато още не си осъзнавала, че това е сила. Сещаш ли се? Сещам се за много. За къде да започна? Може и една да е. Тъй като говорихме за дете, айде няма да споменавам по-нататък, защото те са просто неотработени такива неща, но имам предвид последствието. Нали, като деца. Имах доста странно детство. Хем имам приятели от тогава, които са останали до ден днешен. Хем имаше моменти, в които тормоза беше взел превес между нас и не мога да си спомня за момент, в който аз не съм им вярвала на тези хора. През цялото време вярвах, че те са мои приятели. И може би това ме е запазило, но случката е следната. Нямаха ми телефона. Не знам защо са ми го нямали или бяха се сменили телефоните, тези домашните тогава. От аналогови? Нещо беше станало, не мога точно да кажа. Но бяхме в този период на тормоз, нали. И те идват да ми искат телефона и аз с цялото си сърце така го диктувам, така от сърце. И те следващия момент, ние сега ще си го взимаме, за да ти се подигравам, да те тормозим по телефона. Било е много, как да кажа, не е било леко, но после, тоест, мисля, че нищо отстрани не успя да ме толкова много да ме нарани, че да ме промени. Да стана като тях. Да. Да стана като тях. Не можах. Значи промених начина, по който виждам тези неща, но в никакъв случай не и другото, нали, крайността другата да взема. Така че, това са много такива, въпреки че в момента мисля, че не се обръща внимание много на тези неща с децата, заради нашето ежедневие, което е много мъчно и странно, гадно. Така е, тая тема в момента доста. То не е само в момента, но сега излиза на повърхността. Да, и така бих много била внимателна като родител за такива рани, които включително и да работя с децата си. Те как да го възприемат, не толкова как да реагират или да станат нещо. Просто те как да го възприемат. Когато идва към тях, да. Какъв отговор да имат. Но в никакъв случай не бих си дала наивността за нищо на света. Това си ми е моето чисто аз. А как калибрираш нещата, така че хем да не затвориш сърцето, хем огъвкави ли го през времето това сърце, да умее леко да се затваря, когато идват такива нашествия отвън и да се отваря?
Не. Стои си отворено през цялото време. Да. Добре. Виж, моментите, в които съм си затваряла сърцето, и то не е просто да искам да го затворя, така, нали, стават някакви неща и ти малко по малко се скриваш. Тогава просто нямам тази чувствителност нито за музиката, нито за творчество, за любов, за нищо. И тогава просто не съм аз. И предпочитам наистина, предпочитам си раните, отколкото да съм с затворено сърце и да съм такава нечувствителна, несъобразителна и въобще да нямам този порив да творя и да пея и да съм това, което съм. Да, аз вярвам, че раните винаги си остават, пък нашето отношение към тях се променя, ако растем психологически. Да. Каква е твоята вътрешна опора, която те държи? Защото за да оцеляваш в това и да намираш смисъл в него и ресурс, има някаква по-голяма от теб опора отвътре, сигурно, която усещаш, така предполагам, а може и да поназнайвам нещо за теб. Може пък и да знаеш нещо. Мисля, че е вярата. В какво? Преди беше така бях доста религиозна, ти знаеш. Да. Но тогава в религията, нали, е било, в тази система там за заповеди, въобще, нали, това, което трябва да бъдеш. И после стана, преди много години, стана вяра в, как да кажа, има една истина. Сега ти как ще я разкажеш и как ще я приемеш? И другия, истината е една. Ако правиш, примерно, лошо, може да не го получиш от същия човек, но рано или късно някой на теб ще ти направи същото лошо. Това е елементарно. Няма нужда от религия, няма нужда от някой да ти казва. Но тук идва този въпрос, в който, че дали ти да правиш добро, не за да си праведен, а защото така го искаш. Защото не можеш да не го направиш. Не можеш да не го направиш. Да, това е. То те кара да го направиш. Или пък да направиш лошо със същата страст, нали? Но това си ти. И тогава тези заповеди отпадат, защото ти всъщност си ти. Това е, ти искаш да направиш това. Не искаш къщата на другия. Искаш да си направиш твоя си къща, нали? Не пожелавай на ближния. Така. Да. Просто това, ако някой човек тези заповеди ги спазва от страх, не бих нарекла това истинска вяра. Вяра в какво? В Господ, в истината, в единствена истина, която ни събира всички нас. За теб думата Бог, Господ, за мен не носи думата нищо Бог негативно, като конотация. Да. Аз така го наричам, така ми допира, докосва. Хората могат да си го наричат и както искат. Нали? Всичко е. Но тази истина, която ни обединява, събира, прави да си помагаме, братя, всичко това, което ни обединява като хора, това за мен е. В това вярвам. Ти преди малко каза, думата страст употреби, ако прави лошо да е със същата страст. Смяташ ли, че това е много важна спойка, че много важен елемент е тази страст? Трябва първо да я имаш с нея, за да направиш дори прехода от лошото към доброто. Да, тя страстта да не гориш. Е много. Тя е дуално такова, с две значения. Може пак зависи от теб самия и от твоята душевност, къде ще използваш тази страст. Аз също се ядосвам, гневя се, не съм всеки път в най-доброто си състояние, но гледам тази страст, примерно да отида на фитнес или на йога, нещо да направя с тази страст, за да може да тази енергия не толкова добра, да се канализира в нещо добро. Мисля, че дълго време, ако събираш този гняв или нещо там и много страстно мразиш и никъде не отива тази енергия, да копаеш, да си нещо да правиш, да работиш, да пееш, ти рано или късно ще извършиш нещо лошо от страст. Добре. Така си мисля, не знам. Да, абсолютно. Разбирам и приемам. Ти
имаш ли спомен, можеш да разкажеш за момент, в който дума, действие, жест от нечия страна те е докоснал до сълзи и е трансформирал нещо в теб, довел те до катарзис. Нечия постъпка. Много, много са такива. Може да разкажеш както и знаеш. една, и две, и повече. Мисля, че това е... От което имаме нужда повече и малко чуваме. Насочи ме на някъде. Ако си спомняш нещо, което сме си говорили, защото... може да е... То не е едно, нали? Да си се почувства приета, прегърната, видяна, по-цялостна, с приятел, с роднина, с непознат човек на улицата. Мисля, че всеки дневно ми се случват такива неща. Малките случки, чудеса. Да, просто... Чудеса в кавички, то всичко е чудо. Да, просто не съм ги... как да кажа? Радват ме, аз пък оттам нататък го взимам това нещо и го... Но точно случка, може би ще се сета малко след малко, примерно да кажа нещо. Не мога да зацепя в момента точно да кажа, но да, много ме радват такива... Те са в очите ни много елементарни, но всъщност са най-големите неща. Да. Много ми се закачат и лепят и остават в мен и си живеят и се оголемяват. Помня такива от преди много години и пак така, транспорта на улицата, някой нещо ми е казал. Аз съм била крива. Той ме е повдигнал за някакъв жест, съвсем елементарен на пръв много поглед. Много пъти ми се е случва. Аз много и пътувам и по пътя пък, ако знаеш колко много хора са ми помагали. И хора, които те харесват, фенове? Постави всякакви? Всякакви, които даже не знаят аз откъде идвам. Нали, въобще няма значение кой си, какво си. На пътя закъсваш, пък някой ти помага. Или пък скоро в един супермаркет тук нещо беше станало, че бях си забравила и картата, и парите, и съм на касата. И аз не знам, че съм ги забравила, естествено. И съм се наредила и така много стабилно ще пазарувам. Стабилно, обаче нямам нищо. И аз казвам, извинявайте, ще върна всичко. И един господин зад мен каза, не, аз ще платя сметката. И аз направо викам, не, това е абсурд. Ма моля ви се, за мен удоволствие и така. И направо после го гоних тук из квартала да му дам парите, обаче той не пожела. И много такива, много, даже да ме бутнат с колата, да ми помогнат да отида до бензиностанция или пък нещо. Какво отваря това в теб? Или дори тая конкретна случка с магазина, какво се случи вътре в душата ти, в сърцето ти? Усети ли прилив на топлина, точно това, любов? което ти казвам, че за мен това е общото между нас. Дали един ще го нарича Буда, друг Аллах или Бог, ето това е за мен. Любовта между хората. И аз дам сметка, че вярно е. Нали такова? Не се заблуждавам. Вярно е. Има такава любов между хората и тя не се проявява, когато нямаш нужда. Добре, това ли е живота като терапевт? Защото ние сме се събрали точно в тая връзка да говорим за човешките неща в живота като терапия. Ясно, че не всеки, но мнозина ходят на терапия, но живота като терапевт, къде го срещаш? В тези жестове ли или и други неща има, които в тези жестове, в приятелските разговори. Ето с теб, примерно мога да кажа, че мен разговорите с теб ме лекуват без да трябва да те посещавам, въпреки че ми е с удоволствие. Идвам и на йога, и при теб, но да, един приятелски разговор, в който просто някой да стои да те изслуша. Дори не е нужно да ти дава съвет. Да е толкова компетентен терапевт. Да. Само да седи и да те приема. Да те отразява. Такъв какъвто си, да те каже, да, разбирам те. И това е. Нали, имам и такива приятели, които веднага реагират. Я се стегни, нали, там, другите крайности, но да, приятел, можеш да споделиш. Това е, не знам, така го приемам аз. Аз имах много силна съпротива към това. Аз се стегни и имам, но вече осъзнавам с времето колко пак от добро място идва желание да помогне, да подкрепи и това може в момента да даде човека. Имайки предвид моите състояния като малка, нали, такива едни много крайни емоции, когато примерно баща ми, нали, мъжете те малко бягат от тази свръхемоционалност
Как да те накара да спреш да плачеш? Той не иска да те вижда още да слизаш надолу в тези емоции. Да. И това е начинът. И аз се стигни. Нали? Той не го прави от лошо. Да. Това е бащината. Бащината, да. Страна на Бога. Да. Той. Да скастри. Къде срещаш най-силното съпротивление в себе си? Препъни камък. Ние говорихме преди малко за слабостта, но малко в контекста на силата, пък такъв, който още, такава слабост, която още не си осъзнал, че е сила и те препъва. Може би неща, които знам на теория. Обаче все едно липсва някаква случка, която да те доведе до това да започнеш да действаш по тях. И това нетърпение да се случи нещото, т.е. не нещото, ами в мен да започна по нов начин, това ми е направо нетърпелива съм. Та история с времето, за която си говорихме скоро. Надбягването с времето. Съм, към себе си съм нетърпелива. Айде, кога ще го осъзнаеш, то си става с някаква определена случка. Не става така, ти можеш да го знаеш на теория, но трябва да ти дойде времето да озрееш. А някога имаш и много силни осъзнавания и проблясъци. Не просто го знаеш на теория, ти наистина го усещаш отвътре и идва, спуска се като светкавица и пак не го въплъщаваш толкова лесно. Пак е нужно да мине едно време. Ето това ми е най-трудното. Аз много искам много бързо да разбера и да въплътя всичко, но ако го разбера и пък много бързо, аз какво да правя на тази земя? И така си давам... Викам си спокойно, искам да живееш. И баналната метафора с пеперудата и гасеницата. Все пак трябва да си мине реда. Да. Какво е за теб дома, дом, като усещане, не като място? Пак тази вяра ли, Бога ли? Или... Любимите ми хора, вярата, всеки да е толкова истински. В моето семейство е така. Моето семейство са... Там не си спестяваме нищо. На мен въобще. Стегни се има там. Но, не. Там не си спестяваме нищо. Обаче всичко е през хумора. И е постоянен смях, нали? Колко... как се провалихме там. Колко паднахме, видяхте ли? Беше такова много хубаво. Да, а ползвате ли го и като защита смеха? Когато... Да. Ти конкретно аз нормално. И между другото това ме е накарало много по-лесно да приемам така наречените провали и падания. Защото, хумора. Баща ми е с уникално чувство за хумор. И той така отгоре, даже мога да разкажа една случка, като бяхме малки, имаше някаква тенденция да се казва, че сме осиновени. Спомням си от това. Може ли да го разкажа? Да, разбира се. Да. И аз, разбира се, съм в шок, потрес и така. Плача, неудържимо отивам при майка ми. Толкова много се приличаме с майка ми, че... Но в същото време и там, като малки сме много знаещи. Те специално изследвали децата, за да си приличат с майките. Такива едни конспирации. Ама това, като малки си го говорихте ли? Как беше? Брат ти го казва. Не брат ми, не. Там от компанията. Компанията, да. Така. И аз отивам вкъщи, рев, нали? Майка ми започва едни албуми да разгръща, как ето, виж, бременна тук. Аз не. И в този момент се сещам за картона, който е здравния картон, който с големи букви червени написано "Взето на". И аз съм убедена на 1000%, че съм осиновена. И тя вече, майка ми, много така тежко, почти до рев я докарах. И си идва баща ми от работа и тя ела тук, моля ти се, Славчо, обясни на това дете тук, защо така ми говори. И ти какво казваш? Вие сте избирали специално по черти, по очи. Да, всичко, защото ние сме си двете с зелени очи, баба ми е с зелени очи, нали, всичко е измислено да съм такава, заради, нали, само да не разбера, че съм осиновена.
О, Боже. Сега с хумор гледаш на това, но тогава е било Тогава болезнено. беше много голяма болезнено. травма. Да. И докато майка ми беше в тая енергия, нали, за хумора ти говоря, как те изважда, и майка ми беше в тая енергия да се обяснява, да ми доказва в такава майчинска. Аз също бих реагирала така. Моля ти се, как ще съмняваш, нали, аз така. Майка, нали, емоционална. Баща ми влиза и тя, моля ти се, ела тук това дете, тук така. Кажи, казали са и, че е осиновена, и той вика ми, вярно е. И аз направо. И тя седи и не може да. Вярно е, бе. И сега ще ти обясна как стана. И аз слушам, вече започвам да мисля, че вече не е вярно. Да, той ти е избил съмненията. Вече, той толкова категорично каза вярно е, че аз разбрах, че не е вярно. Обаче историята, нали, той вика, бяхме много време, виката, чакахме. А те са женени 81 година, аз съм 82 роден. Колко много да са ме чакали, разбираш. И вика, отидох в родилния дом, баща ми така казва. И там гледаме, избираме и почнах аз, вика, от нерви, така да правя, ама това не мога да... Така започнал да прави така той от нерви. Да. Че ме чака. И гледам... В ритъм. Да, в ритъм. И гледам, вика, едно така започна да танцува. И викаме, това ще е. Това е много забавна история. И това беше... приключи моето съмнение, че съм осиновена. Обаче, виж хумора как те вади от тази... Да. Представяш ли си баща ми да беше реагирал така? О, не. Аз щях до днес да се съмнявам, че съм осиновена. Да, разбирам. Ти си много самоиронична и тук имаме допирна точка също. Когато тая самоирония обаче минава предела и се превръща в безпощадност, неуважение към себе си, и усещал ли се плъзваш нататък? Ами да, когато не съм... Усещала съм няколко пъти да го правя и се усещам и се връщам. Тъй като знам, че това е като самообида такава. Когато не е ирония вече. Когато отива в... да се подценяваш нарочно, да се слагаш по-долу, така за да може другия да изпъкне. И да побързаш да си кажеш ти, за да те наранят. Да, и да такива слабостите да си кажем и да вече да нямаме какво да... Тогава съм се усещала и съм се дърпала назад. И не го правя просто. Но иначе самоирония до дупка. Просто. Доста. Какво значи за теб да бъдеш по-човешки с някого? Било то и тук в момента, но и по принцип по-човешки. Мисля, че с теб имаме такова приятелство. Да си гол пред другия. В кавички, естествено, да не се разбере. Да, че не се знае какво. Да се разбира. Не, добре, да кажа така. Абсолютно можеш да си покажеш слабостите. Ти добре го каза, гол. Наистина, няма какво. Да можеш да си покажеш слабостите, да имаш доверието на този човек да си покажеш слабостите. И то, нали, пак казвам, че ти не можеш да си на 100% сигурен. Обаче аз специално отдавна не го мисля това. Ако някой е решил да ме предава, така е трябвало да стане. Добре, Надя, някакъв елемент на себезапазване и самозащита не следва ли да има според теб? Не е пълно разкритие в края на краищата, пред когото и да е. Някаква част не остава ли покрита за теб самата? Защото това си е... Разбира се, че остава. Разбира се, че остава, но аз мисля и смятам, че тези части, които остават такива закрити, просто не им е дошло времето. В някакъв определен разговор, в който някой, детето ми или приятел, има някакъв много сериозен проблем. И аз съм минала по този път, защо да не го открия? За да му помогна да му кажа, слушай, не си сам, не минаваш. Само ти от тук. Нали? И аз съм минала. Може би просто не е дошло времето за тая книга от библиотеката да я изкарам. Но не я крия. Няма защо да я крия. Тя не е нужна в този момент. Аз винаги съм вярвала, че
Не е нужно всичко да разкриваме, обаче толкова, колкото изберем да разкрием, е добре да бъде съзвучно с това, което е отвътре. Не. И към това се стремя с времето и все повече покрития да има между вътрешното и това, което излиза. Какво би казала на вътрешното си дете, ако можеш да го прегърнеш сега в момента? Ти можеш също, защо не? Не знам. Толкова много свикнах да съм майка, че по-скоро ми идва към тях това, което всеки ден, нали? Ти към можеш. Децата? Да. Ами децата. Какво е това, което казваш на тях? Защото това и гласа... Може би е същото. Да, може би това, което би казала и на него. Какво им казваш? Ами, ние с дъщеря ми имаме такъв ритуал всеки ден. Тя го измисли. Колко много повече се обичаме, нали? Колкото цялата вселена, цялото море и така тя започва да ги изборява. Ти толкова ли ме обичаш? Как да й кажа? Че не мога да... Безкрайно много я обичам, нали? Като и сина ми. Мисля, че това. Това би си казала. Безкрайно много те обичам повече. Може би ми е по-лесно цялата на детето. Вселена през детето става по-лесно. През детето ми е по-лесно. А пък за него става по-лесно да се обича, ако пък усети, че ние се обичаме толкова много, колкото искаме да му покажем, че го обичаме. Някакси нашето поколение не е толкова научено на това. Но се учим никога. Учим се. Ама, нали, уча се като... винаги. Може би за винаги така е. За винаги, да. В движение сме. Какво човешко искаш да остане у хората след този разговор? Ако би подарила някаква мисъл, усещане, чувство, дума, напомняне. Хора, много се обичайте. Обичайте се, ама не защото трябва, защото и наистина обичайте този, който обичате наистина. Изказах ли се като един футболист? Аз ще да мисля, че гуру ще кажеш. Като един гуру. Не, наистина, по навик не стават нещата. Ние не сме създадени по навик, ние сме създадени от любов. И мисля, че дължим това на себе си, на този свят, на тази страна, на този град, където и да се намираме, ние дължим това е единственото нещо, което не може да бъде имитирано. Обичането? Да. Любовта не може да бъде имитирана. Не може да бъде имитирана, не може да бъде купена, колкото и да се опитваме да се го вменим, че някакви лъскови такива неща могат да ни направят щастливи. Не могат. Цялостта и да ти е пълно на душата, единствено това, когато обичаш този, към който наистина имаш твой човек. Ти имаш предвид някой, който е... Не само. По принцип, любовта. Да влагаш любов в това, което правиш наистина. Но ако ти си празен отвътре и не обичаш истински, а си по някакви други причини там, нищо друго няма да върви. А то ще си и усеща, защото аз вярвам, че фона, който е вътре, той върви. Той се предава, а не това, което милите очи, добрите усмивки. Много пъти сме си говорили за това. Да. Български език специално пък е толкова точен. Толкова думи имаме за всичко. То като вътрешния език не е... Да. Тук трябва наистина да се включи това, което говоря сърцето. Любовта към другия човек. Това, което ни събира, е любовта. Просто да не го имаш за по-малко, нито за повече. Нали, в Родопите има такива песни много. Да пускам те, любе, намери си друга, но да не е от мене нагоре, да не е от мене надолу. Ох, че красиво това. Много хубаво. Да. Тая песен пяла ли си? Да. А дали би за завършек мъничко от нея? Да. Не сме предвидели такова нещо. Извинявай, не съм го и мислила, но би ли запяла малко от нея? Това само този фрагмент ще изпея. За край. Тя е доста... За срещата.
Да не от мен нагоре, да не от мен надолу. Красота, Надя, много, много ми докосна Моля ти се. сърцето, защото аз много вярвам тъкмо в това, че нито по-долу, нито по-горе. Да, просто да се държим, като че всеки е толкова важен, колкото и ние. Баба ми е на 83-4 години. И тя винаги много ме изумява с нейните изключителни мъдри неща, въпреки че тя е 4-то отделение. Тогава, нали, се е учило до това. И в много такива моменти ми е казвала такива мъдрости, които тя не е учила психология. И една от думите, две неща съм толкова сериозно помня от нея. Едното е, като не можеш да светиш, не мой тъмня. Много красиво. Гледай сега колко хубаво. Много, много хубаво. Каза ми го по повод, че тя правеше нещо на лампата, пък аз седях отгоре да видя какво прави. Да, тя ти го казва буквално, може би, обаче ти си хванала друга нишка. Да. И другото беше, че като бях малка, имахме много земеделска работа. Те и сега имат, но аз вече съм отстрани, не съм толкова вътре в нещата. И като погледнах този ред огромен, не му виждах края. И тя само ме гледа така, спокойно, баба. Очите се плашат, ръцете не. И ми много красиви. Виж няколко мъдрости, без да е завършила нещо си там и такова. Просто тя обича хората. То тече през нея. Да. Обича всеки, уважава всеки и така. Няма, но и е честна. Безкрайно честна. Тя зодия близнаци като тебе. Просто там при нея няма заден фон. Всичко е... Имаш опит с тази зодия, много така. Да, имам опит. Изобилен, така че... И с звездни и близнаци просто карма някаква. Добре, тук зодии, карми, всичко. Изкупвам нещо. Всичко влязохме в темата. Много ти благодаря за този разговор и че беше първа, както подобава на името, според арабските му. Да, така ми казаха. Според арабското му значение беше удоволствие за мен и чест и радост да се видим и по този повод. Да. И сърдечно ти благодаря. Много ти благодаря за поканата и освен всичко останало, ти благодаря, че си в живота ми. И аз ти благодаря.